Здравейте, това е най-яката част от... Пак съм тая. О, супер. О, искам този път да съм тая. този път исках да съм тая, аре. Както и да е. Задържи го! Окей. Та да мога аз да мина и после да ти направя път. Тъпа Елизавет. Жената на Уилям Търнър. Ма можеш да спреш да го задържаш. Ей, сега ще ти го направя. Тая... Как пак ти падна па? О, супер. Не трябваше да ходим тука, нали? Тук. Където съм аз. Ой, аз паднах. Това не е добре. Ма трябваше си седиш. Изчакай ме. Ти по тея, аз по това. И сега скачаме на въжетото. Ето е логично, че това трябва да правим, нали? Да. Никакъв ме изгърмя, човек. Виж, аз съм фаронка. Бати, какви са тия, къде ми хвърлят само някакви бомбички? Ма помагай. И аз съм само някакви... И аз съм момиче по играта. Ей, ти си с меча. И те пак се възраждат. Защото нали беха безсмъртни. Да бе, верно бе, верно. Да бе, катото. Няколко пъти май трябваше ги убием, за да напълно да се убият. И колко пъти той е с бомбата, 100 пъти го. Той с бомбата ми е най-гаден. Аре, бабате. Пати кадото. 100 пъти ще ме убият. Какво се прави? Ема! То няма какво да направим, тук няма нищо. Я трошиме. Да но има нищо. Тия ми избомбандират главата. Много ме дразнат вече. Аре бе, то няма ли най-се да умри? Аз му хвърлих на това нещо като подобно на черупка ли, какво е там. Не му го сгубим. О, трябваше го сгубим. Защо да не го сглобим? Защото си мислех, че пак ще стане. Кое? Тоя. Ти ходи там. Вземи факлата. Стой първо да си взема парите. За всеки случай. Ето ти трябва. Сега запали. Сега стреля по метал. Уилям, още ли се дави? Не. Кога го спасихме? Ма не помниш ли мисията, къде ти казах, че се дави? Ти не гледа ли клипа? Не. Не гледах клипа. Ева. Това е за тебе, задържи тройка. Нека първо си взема парите. Дошли сме на един от най-богатите кораби. Какви ти кораби? Пещери.
Снимах лопата. Ти завърти онова там. Ела, ти нищо не направи. Следвай го, а не го остави. Като стигнеш на ново такова, пак направи стройката. Или просто върви по него, а не излитай натам. И ти можеш да вземеш лопата. Ти само започна да ме биеш с лопатата. Аз съм момиче и дигам тежести. Това съм го завъртяла. И то не си. То трябва такова да му сложиш, иначе няма смисъл. Върти ти другото. Виж череп, блести. Краката ми ме болят. Как лечиме тука? А пак е по-добре от предишното положение. Да. Айде. Чао, чао, чао. Чао.